Здравейте, приятели! Аз съм Яница, а вие сте с Вълшебни куки. И днес ще ви покажа как да направим по един различен начин увеличенията за регланови ръкави. Ето вижте, в този момент аз правя една жилетчица за моята племенница и реших да направя нещо малко по-различно. Ето вижте как се получават. Как се получава ръба за ръкавите. Те ще бъдат ето така. За целта, навсякъде където трябва да правим увеличение, съм сложила по един маркер. Точно една бримка преди маркера, ето така, от лицевата страна, хващаме бримката, която е точно тук отдолу. Ето вижте, ето тази. Хващаме и я слагаме на лявата кука, така че кончето да е пред нас. Така. След това изплитаме лицево, но хващайки това конче от предната страна. Малко ще ви е трудно да го направите, но ако искате, можете само е така да го направите. Хоп, малко да го отворите. И се изплита ето така лицево. Следващата бримка я изплитаме лицево, без да правим нищо с нея. Прехвърляме маркера и преди да изплетем първата бримка от ръкава, ще направим още едно увеличение, хващайки по същия начин бримката от долния ред, но този път ще я сложим обратно. Ето така. И ще я изплетем от задната страна. По този начин. След малко ще ви покажа още веднъж. Сега ще изплета до следващия маркер. Ето вижте, отново стигнах до една бримка преди следващия маркер и показвам отново. Хващаме ето тази бримчица от долният ред и я слагаме на лявата кука по този начин. Вижте. И изплитаме лицево. Ето така. И вижте как се получава бримката. Кончето остава пред новата бримка. Виждате ли? Изплитаме следващата, преместваме маркера и отново взимаме кончето от долната бримка, от долният ред, прехвърляме на лявата кука, но този път виждате ли как е наклонена обратно и я изплитаме отново лицево. Но този път през задната страничка. Ето така. И вижте как кончето остава зад бримката. И продължаваме плетката, както се реда. Ето това е резултата. Надявам се да ви е полезен този урок, да ви е харесал новият вариант. И да го приложите на следващата жилетчица или пуловер, който ще правите по реглан. Довиждане и до нови срещи!